От векове, жестовете са част от сакралните ритуали и мистерии за предаване на скрита от непосветените информация. Те са начин и на себе изразяване и метод за работа с свините енергии на организма и околния свят. Затова и книгата Мудри от цял свят Жестове за щастие е посветена именно на вълшебните жестове, които се използват в цял свят за привличане на успех, възстановяване на здравето и призоваване на висшите сили. Тъй като практикуването на мудри води до себе познание и откриване на десното многообразие от красота на света, чрез които човек може да възприеме безценни божествени истини. Тук ще научите значението на различните положения на китките и пръстите, ще изберете своите лечебни комбинации и ще освоите жестовете за защита и успех. А също ще започнете да изпитвате радост от изпълнението на своето предназначение. Ще уводете висшите ценности на битието, ще преодолеете ограничеността на възприятието, ще разкриете блажения характер на духа, могъществото на божествената любов и свещения характер на всички проявления на живота. Защото книгата Мудри от цял свят, жестове за щастие, ще ви даде възможност да се докоснете до тайните на вълшебните мудри и мистерията на изобилието.